Здравейте, приятели! Вие сте с пети епизод от поредицата Страшни истории. В днешното видео ще научите историята за момчето, което се преструваше на заспало. Така че абонирайте се за канала с камбанка, натиснете лайк бутона и се настанете удобно, защото започва историята. В една напълно обикновена нощ, едно малко момче си ляга в леглото си. Няколко минути по-късно то заспива. Изведнъж се събужда от странен шум, идващ от коридора. Чува стъпки пред вратата си и се взира в тъмнината, за да види какво се случва. Вратата се отваря бавно, скърцайки, а през нея влиза странен висок човек с тъмна качулка на главата, държащ труповете на родителите му в ръце. Убиецът мълчаливо ги подпира. На стола намира се само на няколко крачки от леглото и започва да пише нещо на стената с кръвта, която тече от мъртвите тела. След това не си тръгва, а тихо се скрива под леглото на детето. В този момент момчето го побиват тръпки и замръзва от страх. Взира се в стената, опитвайки се да прочете написаното. Знае, че мъжът е под леглото му и не помръдва, точно както телата на родителите си. Настъпва пълна тишина, а единственото, което се чува, е дишането на убиеца, криейки се под леглото му. Минават около 2 часа, докато очите на момчето започват бавно да се приспособяват все повече към тъмнината. Опитва се да разчете написаното, но му е още трудно. Най-накрая успява да прочете думите и в този момент нещо започва да се мести изпод леглото му. Убиецът беше написал: "Знам, че си буден." И така, скъпи приятели, това беше днешната история. Надявам се, че днешното видео ви е харесало. И ако е така, не забравяйте да се абонирате за канала с камбанка или да харесате видеото. Това беше всичко за днес от мен. А аз ви пожелавам една много страховита вечер.